Здравейте хора, в това видео искам да ви покажа един лаптоп, който според мен има отлични претенции да бъде геймърски. Това е Dell Latitude 5491, която е DLRS, тогава най-често обикновено не е с такъв хардуер, няма отделна видеокарта, тук отделната видеокарта е 137X на NVIDIA, което никак не е слаба видеокарта. Яркостта мисля, че съм е намалил. Другото интересно в този модел е, че той е с много як процесор. Не е с U процесор, който е low voltage. Сега ще ви покажа всичко. Така, след хибернация, дори и такъв съвременен лаптоп, като този, малко трудно излизат. Малко трудно е. Така излизат от хибернация, която мисля, че се заделя определена зона върху харддиска, там всичко се... Но, добре, да не говоря по тази тема. Процесорчето. Процесорчето въобще не е процесорче, а си е голям, мощен, див процесор. Не е U процесор. Тук в фонов режим се зареждат някакви щуроти. Така, паметта. Когато го тествах, ще ви покажа някои от тестовите резултати. Бях го направил с 24 гигабайта високочастотна памет. Мисля, че беше на 3200 МГц, DDR4 паметта тук. Официалната му е 2666, мисля, че МГц, но той може да работи и с 3200. Така, паметта в момента е само 8, затова ще работи много по-бавно, защото 8 в single channel, иначе ако е dual channel 16, 24, 32 или 64, нещата са доста по-добри. Но в момента така съм го оставил. Процесора i5 8400H, забележете, не е U, а е H. Процесор с 4 ядра и с хипертрединг, т.е. някои хора се противят на това нещо, но едните са логически ядра, другите са физически. Хипертрединга разделя физическото ядро на още две и виртуално, всъщност не само виртуално, и физически нещата стават доста по-бързи. 8 мегабайта кеш, хубав процесор. До сега работя с тъчскрин лаптопи и така свикнах някак си да всичко да се опитвам с тъчскрин. Самия модел няма тъчскрин, което е супер. Няма лъсково покритие, няма слаба яркост, яркостта е висока. Много, много по-добре се вижда, отколкото някой тъчскрин, особено с пулсации. Тук е пулсации, няма и нищо. И нищо опасно имам предвид. UHD Graphics. Защо продължавам да натискам дисплея, след като така няма да стане? UHD Graphics 630 е едната ви графика, а другата е NVIDIA MX 130. Така, да отворя NVIDIA контролния панел. Мислене. За разлика от 24 гигабайта, с които беше тестван, тук нещата стават по-бавно. Така, ето го панела на NVIDIA-та. Друго интересно за NVIDIA-та, нека да видим параметрите сега, защото някой ще каже MX 130 звучи като пълен шак с та отпреди. Така, слушат му понякога деца, особено когато са препоръчват такива лаптопи, затова избягвам, цензурирам си нещата. Dell. Брендирано е, винаги Dell тяхните видеокарти са на малко по-висока частота и за разлика от други модели, където може да бъде с DDR3, тук винаги е DDR5, 2 гигабайта, DDR5, 384 куда ядра, което означава, че картата, като гледаме година и всичко останало, някъде е еквивалентна, вижте, MX 130, тя е еквивалент някъде на 1030 на GT. Дирах из 12, повечето неща ги виждам GT, 1030 много добре се справя с игрите, тя е еквивалент на 750. Малко под TI-я и малко над тази, която беше без TI. И там са 384 куда ядрата. Така, нека да разгледам набързо да ви покажа какви са тестовите резултати, но преди това имаме свечета клавиатура, откъде се пуска и изключва, от тук се включва и изключва, три нива има, обаче има слабичко, силно и изключено ниво на светене. Яркост на дисплея. Нека да го намаля. Няма никакви огледални ефекти. Виждате, че камерата не показва по никакъв начин да има пулсации и трептени. На тази камера съм премахнал
филтрите за 50 и 60 Hz, които това нещо биха могли да го премахнат. Ако се чудите за нивото на снимане на камерата, защо 4K снима толкова добре, защо не е като телефоните, това е GH, я да го видя, Lumix GH6 на Panasonic, който снима отлично. Мисля, че и 6K би могъл да снима, но там трябва да купя някакви специални карти. Отплеснах се в други теми, които не са чак толкова съществени, са толкова важни. Аглите на видимост, въпреки че не съм сложил до край яркостта на дисплея, са чудесни. Клавиатурката се свете. Какво имаме тук? Какво има? Тук нещо. Съм го поизцапал. SD карта, това нещо се отваря. Ето така. Приятно. USB 3. Още едно USB под формата на Type-C, може да зареждате телефон с него. Не знам дали поддържа обмяна на данни, но най-вероятно я поддържа. Друго, което има от тази страна, още едно USB, вход за микрофон и слушалки. VGA има. Интересно, VGA. Така, този лаптоп гледам, че по никакъв начин не съм го почистил, но напоследък избираме само A и A+ статуси, така че идват ни в много хубаво състояние. Малко да ги почистите с микрофибърната кърпичка и стават като нови. За разлика от най-различни колеги, мошенница или двете заедно, които представят моделите си там като реновирани, като обновени, като пребойдисани. Обикновено това правят, взимат автокозметика, различни спрейове, пластмаси, течни метали и се опитват по някакъв начин да закрепят външното на състояние, колкото да излъжат, че наистина са много по-добре изглеждащи, отколкото са в действителност, но тази тема нас не навълнува. Перфектен лаптоп, виждате го как изглежда. 4K съм ви пуснал, нека някой друг да ви пусне 4K, да толкова подробно да си погледне лаптопа и то без да е обработен, почистен по никакъв начин. Която и бройка от другите да взема, ще бъде по този начин. Колко бройки мисля, че 3 или 5 бройки имаме от този модел. Така, какво има тук? Вход за SIM карта, стандартен HDMI, с който може да включите всеки проектор, телевизор или каквото друго съсетите. Няма нужда от преходници, няма нужда от мини дисплей порти, мини дисплей, мини HDMI и всякакви други минита, с които ви трябват по 1-2-3 преходника и постоянно чупищите се кабели. Още едно USB, така 3 USB-та, 4 USB-та за този малък модел LAN, всякакви входови изходи и всичко е много, много, много яко. Семпъл, дизайн, нищо светещо, нищо лъскаво, нищо лесно за надраскване. Хубава, здрава пластмаса. Вентилационни отвори отдолу, колкото искате. Този модел, нека да кажем нещо. Много е малък, много е лек, но вътре има много, много, много мощен хардуер, защото този 8400H процесор никак не е слаб и видеокартата 130 MHx с DDR5 също за такъв малък корпус. Не. Нема и тази правота. Затова тук отдолу има метали, има различни фолия сложени, които да отразяват топлината, да насочват, да излиза. Нещата са предвидени много добре. Вентилация. Така, отварям го лаптопа отново. Този път вече знам, че няма тъчскрин. Обещах ви тестови резултати. Започваме с 3D Mark 01, което е много смешно, разбира се. 3D Mark 01, това е от миналия век почти. Така, не мога да се оправя с градените софтуери на Microsoft, особено с по-новите от тях. Да, вече картинките ги движа напред-назад на страни. Това го разучих, не знам, на камерата гледам. Вие виждате. Добре, 3D Mark 01, 36 000 точки. Никак не е малко. Помните ли едно време как се мечтаех над 10 000 да имаме? 3D Mark 03, отново 36 000 точки. Също никак не е малко, това е много над нивото на... Колко имах тогава? 6600 GT имах, когато я тествах. След това имах 6800 GT. 1950 имах на AMD GT и много далече от тези резултати. Много. Така, 3D Mark 11.
точките. Graphics Core са 3000. 3000 никак не е малко. Повечето видеокарти, дори най-мощните вградени видеокарти, изкарват колко да изкарват. Там, около 2500 изкарват Iris. Някой по-хубав Iris с по-съвременен процесор изкарва 5-6000 точки дори. И по такъв начин Iris ти ви лъжат, че са много по-мощни от тези, но тъй като те нямат отделна карта, нямат необходимите битове. При синтетични тестове показват високи резултати, но когато вземете да играете игри, те издъхват тотално. С тази карта може да играете игри. Има достатъчно видеа, влезте в YouTube, напишете NVIDIA 137X for Gaming и ще ви излезат много видеа, включително и този модел. Този Dell 5491 е също много популярен геймърски лаптоп, защото е нещо малко, компактно, но и охлаждане, и всичко му е направено много добре. Така, другите резултати. Cinebench R23 4091 точки в мултирежима, което никак не е малко. И над 1000 точки, 1080 е в Single Channel, означава, че това лаптопче има много мощни ядърца. Не са като икономичните 600 точица, а тук са 1000, т.е. са 40% над U процесор. Така, нивото му в мултирежим с тези 4000 точки е някъде на 4850HQ или отива, всъщност по-низко е, но не е много далеч, примерно на i7-ца 11-67G7. Имали сме такъв лап, но не е лошо. Стига. Така, короната. Не коронавируса, а теста корона. 1600 луча в секунда. Прилично. Доста добре. Така, в мултирежим теста на CPU-зата. На кое ниво е някъде? Малко под нивото на 11-65G7. Така че сравнява с един доста съвременен процесор и не са лоши нещата. FireStrike, Geekbench, това е процесорния скор, 4000 точки. Това е CUDA, скоро. Така, AIDA-та, тук гигафлопсите винаги са ми били много интересни. Колко гигафлопс има картата? 878, почти 900 в Single Precision. Не е зле. Някъде около 1050-1100, мисля, че изкарваше 1030-ката, така че почти на едно ниво. В Double Precision нещата са трагични, както обикновено. 27, но има нещо много по-трагично. Примерно Iris-ите въобще не могат да изчисляват Double Precision, така че те са много скопени спрямо тази отделна видеокарта. При процесор 420 гигафлопса в сингъл и 211 в дабъл. То не е лошо. Добре. Много е добре, особено за такава малка компактна машина, защото това е малък лаптоп, лек с много такива компактни размери. Размерите му са 14 инча. 14 инча, но има дисплей, който е перфектен IPS. Цветовия охват някъде може би 80-90%, да речем, че може дори 100 да отива, не съм го измервал, след калибрация нещата стават по-добри. Няма шим, няма пулсация. Така, спеки от Perf 11, точките да ги видя, SolidWorks 14-15 точки почти в суперстарата версия. Спомням си, че повечето вградени карти тук изкарват 6-7 някъде. Тук са двойно, дори тройно повече, така че тази карта и става и за стари CAD приложения. Това са новите CAD приложения. Гледайте как съм го снимал. Това е отвратително снимане. Повечето резултати тук не се виждат. Ужас. Трябва да пусна наново този тест, защото в момента нищо не съм записал. Нито се вижда SNHX-а, нито SolidWorks-а, колко точки са изкарани, защото докато съм правил скриншот е останало. Ето този гаф. Какво още има от тестовете? Отново по този начин съм го снимал. Всъщност не. Знаете ли, че това е всъщност от сегашното застояние на лаптопа и няма нужда да пускам този тест допълнително. И така, SolidWorks 19 точки, т.е. с 19 фрейма в секунда, последна версия на SolidWorks върви на този лаптоп. Което, нали, сравнение с 40-70, където са около 400 точки, е малко.
Но сравнение с вградените видеокарти, сравнение с стари квадра от там, 2014-2016 година, това нещо никак не е зле. Така, така. Верей. Никак не са малко тези 3231 точки в Верей, където е процесорната производителност. Еми това е, хора. Мощна, яка машина. Класически бизнес дизайн. Много здрава пластмаса. Вътре нещата са направени добре. Изключително лесен е за апгрейд с памети, с SSD-та. Там различни други устройства може да сложите, като 3G модули, 4G модули и всичко е лесно, достъпно. Профилактика се прави добре, термопаста се сменя лесно. Всичко от този лаптоп е направено. Направено отлично, прекрасно. Хубаво свечеща клавиатура. Един чудесен, супер ярък дисплей. Бешим IPS. Сега, идеалната комбинация. Много рядко се случва нещо подобно. Супер мощен процесор, който не е U, т.е. не е ултра лоу волтаж процесор, а е хаш процесор, 4 ядра, висока частота и отделна достатъчна видеокарта. Така че с този модел просто постигате и на истински чудеса. От коя година е този модел? 2017-2018 година най-вероятно. Това е 8-мо поколение. 8-мо поколение Intel. Сега дори най-новите модели, като се замисля дали нещо би могло да се състезава с него. Новите модели, отделни видеокарти нямат, никой не се занимава. Или цената отива 3-4 хиляди лева. Сега, като се сетя, този модел струваше някъде с тези параметри преди 2 години около 2700, може би до 3200. Зависи колко беше голям хард диска и колко голяма беше паметта. Сега продаваме доста по-евтино. Така, може да влезете в сайта ни, да проверите как вървят нещата и кой колко струва. Така, тъй и аз съм тук с вас, нека да проверя сайта ни, защото напоследък доста големи проблеми има. Там качване на нови сървъри, нови функции, нови персонали там, фирмата, която на поддържа, които, нали, по-добре да не коментирам тази тема, защото е много деликатна. 54-91. 91. Така, търсачката работи ли? Търсачката най-накрая в сайта ни заработи нормално. Така, ето го моделчето. Някой би казал, че това е изключително висока цена. От 1189 лева. Но, ние винаги опускаме на по-висока цена. След 2 седмици намаляме лекичко. Обикновено не се стига до намаляне, защото хората търсят нещо качествено, нещо яко, нещо здраво. А това е як лаптоп. Вижте параметрите, 8400 хаш, NVMe диск, с колко памет го даваме, 16 гигабайта памет, в момента с 8 даже, аз казвам с 16, ще отиде, който иска може и с 32 гигабайта го направим, може с 1 терабайт, NVMe диск може с 2 терабайта, в момента са доста прекрасни, чудесни цените, поне на такива ги зареждат, нови компоненти поръчваме, фирмите от които поръчваме са Asbis, Vali, понякога работим с някоя холандска или германска фирма, когато нещо в България тук не е достъпно на пазара и пък цените са доста различни. Имам предвид различни, че тук са високи, застояли количества, докато там се обновяват нещата и за доста по-изгодно. Ами това е моделчето. Dell Latitude 5491, мощен процесор, хубава видеокарта. Всичко работи много добре. Много, много, много добре. Не знам дали забелязвате клавиатурката. Клавиатурите, светящите си имат тяхен шим. И тези пулсации се лечат. Така че камерата може да фане шим, но тук няма, тук има. Няма, не съм виждал до сега клавиатура, която да няма пулсации. Ами това е, хора, това е, приятели. Яка машинка, става за игри, става за CAD, става за Photoshop, за каквото се сети. Защото е компактна, малка, супер мощна, здрава, надежна, тексаска поддръжка, дървена, но качествена. Т.е. биоси, драйвери, всичко се излиза. Ако не ви хареса някой биос, някой драйвер, ако не ви хареса, може да вземете да краднете от HP, да се го разархивирате и пак да го инсталирате или пак от Lenovo. Чудеса за Fujitsu, но там при Fujitsu нещата са по-сложни, по-добре с Fujitsu не са на повече. Това е, приятели. Чао!